И един репортаж по ваш сигнал. Проблем с обществените тоалетни в старата столица Велико Търново. От години там няма желаещи наематели, които да стопанисват тези публични санитарни възли. Днес сградите са заключени и са в окаяно състояние, а единственият алтернативен вариант са химическите тоалетни. Но защо хората не ги предпочитат и ще има ли скоро отворена, годна за употреба обществена тоалетна, разказват нашите кореспонденти в Търново. В централната част на Велико Търново има няколко публични санитарни възли, но от години те изглеждат ето така. Заключени с изпочупени прозорци и изрисувани стени. Разчита се на химическите тоалетни, като техният брой в цялата област е общо 20. Голяма част от великотърновци обаче категорично отказват да ги ползват. Мисля, че не са много удобни. За нас възрастните може би не са удобни. Предпочитам обикновена. Каквито имаше по-рано из града. Да ви кажа, не съм привърженичка, защото все пак не се поддържа такава хигиена, както в другите тоалетни би могло да бъде. Не трябва да е така, трябва да има обществени тоалетни. Просто се налага да отиде някъде до тоалетна и ние не може да намерим. Поликлиниката има само една тоалетна отключена, всичко е заключено. И хубаво да има. Сега в обществените, ако са почистени както трябва, значи е добре. Обаче ако са замърсени, не е приятно за влизане вътре. Става неприятно за чужденците. До момента общината е извършила ремонт на 4 обществени тоалетни, но желаещи фирми наематели, които да ги стопанисват, все още няма. Най-належащо е отварянето на санитарния възел в един от централните паркове на града, където наема на обекта през последните 2 години е паднал до 50 лева. Затова тази година през летния сезон решихме тоалетната да бъде отворена с работници на общинско предприятие. Съответно няма да можем да изпълняваме стриктен контрол върху входните билетчета и парите, които ще се събират, но целта ни е гражданите да имат къде да ползват в парка тоалетна, защото там се събират най-много граждани. Има мероприятия, които се организират лятно време и наистина е необходимо там да има тоалетна. Тези тоалетни, които са ремонтирани по проекти. Но да налеем ни пари, да направим ремонт и да няма кой да я обслужва. Тази година община Велико Търново ще осигури допълнителни 25 химически тоалетни и мобилни мивки за близо 80 000 лева. Обществените санитарни възли обаче остават затворени и негодни за употреба, докато не се обяви следващ конкурс за наемане и стопанисване от фирми или юридически лица.